Автошкола Василеви предлага теоретична и практическа подготовка за шофьорски курсове за всички категории на територията на град София, както и цялата Софийска област. Обучението се извършва от високо квалифицирани инструктори с богат опит и внимателен, индивидуален подход към всеки курсист. Автошкола Василеви съществува от 13 години и традициите на доброто обучение се предават от поколение на поколение. Автошколата разполага с 17 преподаватели и 28 автомобила. Автомобилите на фирмата са нови и комфортни, за да гарантират спокойствието и удобството на клиентите ни. За да докаже качеството на предлаганите услуги, Василеви 2005 внедри система за управление на качеството, съобразена с всички изисквания, породени от корпоративната визия на организацията. Автошкола Василеви е първата фирма в бранша, придобила международен сертификат за качество на предлаганите услуги ISO 9001. Автошколата разполага със съвременна техника за подготовка на кандидат-водачите за съответните категории. Всяка събота се провежда курс за възстановяване на контролни точки и поне 2 пъти в месеца се организира курс за опасни товари АДР и курсове за професионална компетентност. Фирмата има лиценз за издаване на професионална квалификация за водачи по наредба 41.